Слънчев бряг в момента е едно бетоново гето, по подобие на това, което стана в Испания. Получихме писмо от кметството, с което ни уведомяваха, че имаме 15 дни, за да разрушим къщата. Щом се превали Балкана, пред погледа се открива южното българско Черноморие с приказния силует на древния Несебър и бялата огърлица на новородения Слънчев бряг. Аз дойдох тук през есента на 66-та година, когато комплексът беше вече изградил първите си няколко етапа, но леглата бяха още под 10 000. Тогава започна големите етапи да се строят, но целта беше не да се построят големи високи хотели, високи сгради, а да бъде хотелската база скрита в растителността, в зеленината. На 6 юни 1958 Министерския съвет приема постановление 120, с което слага началото на изграждането на Слънчев бряг. Проектирането на новия комплекс е възложено на Главпроект София, а за отговорен проектант е назначен архитект Никола Николов. За него днес разказва синът му, архитект Владислав Николов. Историята, така да се каже, е интересна, тъй като се е започвало на буквалния смисъл на пясък. Имало е змии, имало е таралежи, които да унищожат змиите. Засаждали са се тополи, за да може да се създаде и сегашният парк. Т.е. парка, който вече го няма, но който го имаше през 80-те-90-те години. Предварителното задание, което е спуснато, е за изграждането на малък комплекс с 1500 легла. Още в началото на 59-та обаче правителството променя задачата и увеличава капацитета на курорта с нови 1000 легла. Аз като дойдох тук, научих, че първите оперативки всяка седмица се водят лично от министър-председателя Антон Югов и целта е било да се създаде съвсем български курорт от българска архитектура и без грамадни хотели. Романтиката на старите улички, уютът на сенчестите дворчета са пренесени на Слънчев бряг. Тук те стоплят модерната архитектура, правят я самобитна, българска. Така настоящето, претворило традицията, добива нова стойност и смисъл. Зараждането, което е замислено, би го казал, като един комплекс в много зеленина, богата зеленина, малки сгради, т.е. една категорична смяна в принципа на летуването, т.е. от работа в града, отиване сред природата. Това, което всъщност и в момента се търси и в момента е скъпа туристическа услуга. Изграждането на новия курорт се превръща в важен приоритет за партията. По тази причина обектът се контролира директно от София. Първата лопата пробожда пясъка на 1 септември 1958.
Строежът започва тихо, без оркестър и без тържества. Командированите екипи от столицата започват да чертаят плановете на новите хотели, като старателно заобикалят дюните и зеленината, засаждана от ученическите бригади от Несебър. Идеите са насочени към изграждането на хотели 4 и 5 звезди, около които има зеленина. Целта е на летуващите да се даде максимална видимост към морето. Затова и хотелите се разполагат в специфичен ред, така че да не закриват гледката. Принципът е бил разполагане, перпендикулярно разполагане на бреговата линия на основните, на големите хотелски корпуси, а не успоредно, както е в момента, за съжаление, което позволява масирано навлизане на зеленина, т.е. едни зелени клинове, които стигат почти до плажа. Симеон Мицов е човекът, командирован да създаде гора върху пясъците. Той е предупреден, че за работата му ще се съди по броя на прихванатите дървета в комплекса. Внасяна е растителност от цяла България. Значи от сливенските минерални бани са изкоренявани плачещи върби, заедно с коренищо завито в зебло и се носят тук и се засаждат. Засаждането на първите тополи в Слънчев бряг не е случайно. Мицов и екипът му искат да използват тези непретенциозни и бързо растящи дървета, за да направят естествена сянка, под която по-късно успяват да пуснат корени много по-ценни видове, като ясен, чинар и явор. Създадахме оранжерия 79-та година, построихме голяма оранжерия, развъждахме си палми, даже от нашата оранжерия се продаваха много растителни видови. Задачата, спусната от партията, е изпълнена по план. Топло синьо море, безкрайен плаж и щедро слънце. В случая вашият шанс има своето име. Първият етап от строителството на Слънчев бряг приключва през 59-та с отварянето на комплекса и с вписването на първата адресна карта на турист в новия хотел Калина, тази на Вашек Силвестър от Чехословакия. Оказва се, че този модел функционира много добре и през 60-те години всъщност, и то много бързо, се поръчва съответно разширенията на Слънчев бряг, тогавашния Слънчев бряг, които датират в, така да се каже, до към 1985-6 година. Тоест първата фаза е някъде 58-60, след това има едно доста сериозно разширяване порядъка на до към 65-70. В края на 86-та се приема, че комплексът е изчерпан като капацитет. През 89-та година, когато Слънчев бряг празнува 30 години от създаването си, в курорта има 112 хотела с 28 000 легла и 4 къмпинга с 8 000 места. Ненаситно, като че обзети от екстаза на някакво жертвоприношение, те излагат телата си на южното слънце и вълните. През 80-те Слънчев бряг е сред най-добрите европейски курорти по комфорт на плажуващите. Строителството на нови хотели спира, защото капацитетът на плажа вече е изчерпан. По действащите нормативи броят на леглата се изчислява спрямо плажната ивица. Тя позволява в курорта да има място за 30 000 летуващи. При тази цифра в онези години на един турист са се полагали по 8 квадратни метра пясък край брега. Комплексът се превръща в визитката на България. Повечето от летуващите са чужденци, а забавленията, които им се осигуряват, по това време са чужди за работническата класа у нас. Постепенно блясъкът на Слънчев бряг започва да привлича и своите бляскави герои.
Един от тях е тайнствената мадам Лили от Финландия. Това беше една филанка, която от руски произход, която идваше всяка година в Слънчев бряг почти през един месец и се знаеше една стая, 414 стая в хотел Олимп. Сред обичайното и обкръжение редовно са български млади мъже. Момче за ресторант, момче за бар, момче, което да носи шапките и момчета за състезания. Специално за нея се правиш и мис Слънчев бряг. Нали? Специално за... Да, миса беше пред хотел, пред ресторант Нептун. И тя винаги печелише първо място. Мадам Лили е редовен гост на Слънчев бряг от 1960 до 1982. На 87 годишна възраст печели последната си титла Мис Слънчев бряг. Краят на конкурсите, посветени на мадам Лили, съвпадат и с края на плановите програми на партията за изграждането на курортен комплекс Слънчев бряг. Няколко години след това мястото ще се превърне в арена на непланирано самоунищожение. Ако Никола Николов, народният архитект, лауреата на Димитровска награда, стане и види какво е комплекса, ще се обърне в гроба. Звучи грозно, но той почина на време. Умря всъщност на време. Защото ако беше го видял, не е това, което всъщност той е мислил. И всъщност от неговия замисъл на практика няма абсолютно нищо. Но да приемем, че това е живота, така да се каже. След малко в BTV документите. Началото на незаконното строителство в Слънчев бряг. Унищожаването на градините в комплекса. Изграждането на Слънчев бряг започва през 1958, като целта е да се създаде 4-5 звезден курорт, потънал в зеленина. В продължение на 32 години строителството и реконструкциите на повечето от сградите в Слънчев бряг минават през ръцете на Иван Чернокожев. По онова време той е началник на инвеститорския контрол в комплекса. До началото на 90-те няма стая, улица или храст, които да не са му познати. След това се пенсионира и напуска курорта. На няколко пъти през годините е минавал от тук, но сега, почти 20 години по-късно, за първи път тръгва да търси онова, което е оставил. Това е централният вход към плажа, а зад мен е ларгото, което започва от тук и стига до ресторант Палма. От тази страна, където са построени тези два хотела, беше парк. Парк, буквалния смисъл на думата. С големи дървета, но всичко се изсечи и стана хотелска зона. Началото на промените в Слънчев бряг е през 1994, когато се взима решение за приватизацията на комплекса. През годините натискът и интересите, които ще се сблъскат на това място край морето, ще доведат включително и до няколко показни убийства. През 2001, след взрив в Несебър, насочен срещу осъдения за наркоразпространение Димитър Желязков, умират 3 души, сред които и съпругата му. 4 години по-късно снайперист слага край на живота на свързвания с подземния свят бизнесмен Георги Илиев. Това се случва пред едно от заведенията му в Слънчев бряг, което към момента на изстрела е препълнено.
През 2007 е застрелян един от най-едрите хотелиери в района и председател на Общинския съвет в Несебър Димитър Янков. Но така или иначе, преди да се случат всички тези неща, през 1994 започва голямото мислене как да бъдат разпределени парчетата от Слънчев бряг. В 1994 година, когато беше обявен в процес на приватизация в Слънчев бряг ЕАД, тогава трябваше да изготвим, тогавашния съвет на директорите трябваше да изготви концепция за раздържавяването. И нашата концепция тогава, или предложението до агенцията по приватизация, беше да се раздели на 10 или 15 района целият комплекс. Идеята на съвета на директорите на комплекса е той да бъде разделен от няколко оси, перпендикулярни на бреговата линия. Целта е по този начин да се оформят няколко мини-комплекса, които да обхващат плаж и хотели от първа до трета линия. Предложението е зоните да се оформят така, че да се избегне дребното парцелиране около отделните сгради и по този начин да се запази максимално първоначалната идея на планиране на комплекса. Но в последствие явно се е взело решение да се продава на, така грубо казвам, на парче. По това време министър на регионалното развитие и благоустройството е Евгений Чачев. Масовата разпродажба започна още 1995 година. Тя започна с масовата приватизация и между другото непонятно защо в българското общество беше наложено мнението едва ли не, че Иван Костов е разпродал всичко. Въпреки това, основните събития, които са решаващи за бъдещето на Слънчев бряг като курорт, се случват именно по време на управлението на правителството на Иван Костов. Тогава Агенцията за приватизация има за задача да продава държавното имущество в комплекса. Едното от нещата, които направих, е да продам земята под вече продадени хотели, които бяха купувани с така нареченото право за строеж, на разсрочено плащане за 7 години, което да развърже ръцете на собствениците, да модернизират, да събарят, да дигат и така нататък, който не съм имал представа, че това право, което те ще добият и тази собственост, която те ще добият, че се разпоредат по такъв ужасяващ начин с нея, но... Другото, което прави Левон Хампарцумян като директор на Агенцията за приватизация, е да продаде последните 12 хотела, модернизирани с държавни пари. Вместо да ги предложи в общ пакет, той разбива продажбата на 12 отделни процедури. За раздробяването на процеса Хампарцумян има своя логика. Да ви кажа честно, ако трябваше да продам 12 най-хубави хотела на Слънчев бряг, политически и корупционния натиск върху мене щеше да е безобразен. Когато имате 12 отделни сделки, вместо да се занимават с мене, се занимаваха помежду си, ти ще участваш за това, ще участвам за онова и така нататък, и някак си ме оставиха на спокойствие да си довърша технически неща. Едновременно с процеса на раздържавяване, който върви по линия на Агенцията за приватизация, Община Несебър и Слънчев бряг АД решават да обявят процедура за изготвянето на застроително-регулационен план на комплекса. Имаше едни доста така странни хора, архитекти или нещо такова, които беха разработили този план, пък той е техен, пък го дават, пък не го дават, но наистина съм забравял какво беше. Но истината беше, че и като отидете там ще видите, че според мен нито един архитект с истинска диплома не би поел отговорността за това, което се е случило в Слънчев бряг. В продължение на няколко години в Слънчев бряг лявата ръка не знае какво прави дясната. От една страна държавата продава хотели с съответните договори за инвестиционни програми и увеличаване на легловата база. От друга, общината и държавното дружество Слънчев бряг, което е под шапката на тогавашното Министерство на търговията и туризма, възлагат чертаенето на план. Едновременно с това Министерството на регионалното развитие и благоустройството безучастно регистрира поредния строеж в курорта. Конкурсът за изготвяне на застроително-регулационния план е спечелен от фирмите Вик Инженеринг и Проектант Бургас.
По време на изготвянето на застроителния регулационен план на Слънчев бряг се смениха 3 министри на регионалното развитие, 5 директори на съвета на директорите на Слънчев бряг АД, 3 кмета на община Несебър. Сменят се още 2 архитекти на община Несебър и хора от администрацията, а Министерството на търговията и туризма е закрито и след завършването на плана на практика не съществува. Дългогодишният началник на инвеститорския контрол в Слънчев бряг Иван Чернокожев продължава да търси знаковите места в комплекса и с лабиринта от новопостроени павилиони. Ето е русалка. Най-после я открихме в този лабиринт от заведението, около които са направени. Някогашната кафе-сладкарница е била място за делови и романтични срещи в Слънчев бряг, с огромна тераса, обвита в зеленина и гледка към морето. Това е ресторант Казино с 1000 места. Пред него изцяло всичко беше пясък и пясъчна растителност и открито до плажа. Виждате, че трудно намерих русалка, но така и трудно намерих казионто, защото от всякъде, виждате, е загледено и задушено ето така. Застроително-регулационния план на Слънчев бряг е изготвен преди близо 10 години. От Вик Инженеринг го пресъздават върху специален макет, който никога досега не е показван публично. Заданието беше да започне изграждането на курорт, на курорт. 4 звезди. На курорт 4-5 звезди, а не на град. Според създателите му, новия план запазва голяма част от съществуващото до момента, като позволява увеличаване на капацитета на курорта с до 1/3. В основата му е обособяването на всеки обект с прилежащите му зелени площи като отделен парцел. Отказахме парцелите за озеленяване да бъдат преконфигурирани с нашия подпис. Защото считаме, че това е въпрос на професионален и морален ангажимент. И наистина ние всяко дърво бяхме го заснели. Ние даже вътре дърветата в съответните хотели бяхме ги съобразили с басейните, които за пръв път всъщност ние конфигурирахме в такива планове, където се изтъваше ослънчаването, за развитие. И най-вече на този макет се вижда обемно-пространствената структура, която е изключително важна с оглед на тези, които са на втора и трета линия, да имат достъп визуален до ресурса и така нататък. Според сина на главния архитект на Слънчев бряг Владислав Николов обаче, създаването на този план се използва за продажбата на парче на целия комплекс. Обвинение, което тегне върху създателите му от самото начало. Излезе, че така както 1985 година беше прието, че Слънчев бряг е приключен като капацитет, изведнъж се оказа, че има огромен още капацитет. Възможният брой на плажуващите се увеличава главоломно само за няколко години. Ако до началото на 90-те се е считало, че 35 000 легла са максимумът за Слънчев бряг, то в края на 2009 никой не знае точния им брой, но коментираните цифри стигат до 250 000. Причината – намерен е нов начин за смятане на капацитета на плажа. Така нареченият Върховен експертен съвет, примерно към регионалното развитие, когато приема териториално-устройствения план на Слънчев бряг, изведнъж се оказва, че плажните дюни на Слънчев бряг, които по време на социализма бяха защитена територия, т.е. това означава, че не може да ходите там, така се каже, на плаж, изведнъж се включва в баланса на Слънчев бряг. И към тази площ от плажна ивица се прибавя, съгласно европейските норми и закони, площта, която е басейновата част. Тоест,
Всеки хотел разполага с басейн. Това е задължителна част от категоризацията, трезвезната минимум, но там нататък е пък още повече. И за това все още за източната част хотелите са в рамките на закона, като приложим и басейните. Формулата за увеличаване на легловата база в Слънчев бряг е заложена. От една страна, активната пясъчна ивица е оголемена с вкарването на дюните като място за плажуване и от друга са прибавени басейните. Независимо, че леглата са в пъти повече от първоначалните планове, на хартия излиза, че туристите разполагат с достатъчно място за плаж. Промяната на собствеността в Слънчев бряг върви до края на 90-те години. През 2000-та официално влиза в сила за строително-регулационния план. Непосредствено след това обаче започва бум на частичните изменения, без да се съгласуват с авторите на новия план. И не само това. Оказва се, че по това време да се строи без разрешение е законно. Масовото строителство в комплекса започва през 99-та. Собствениците искат бързо да върнат парите, дадени за приватизация. Строителството в годините 99-та, 2000, 2001 година и частично 2002 година, за наше съжаление, действително е така. По-голямата част от строежите започваха без необходимите строителни книжа, своята реализация и инвестиционна програма. Различни бяха мотивите на възложителите. Едни твърдяха, че съгласно приватизационния договор и след приватизационния контрол, който им е оказван, е необходимо да извършат инвестиции. До 2003 година законът в България позволява незаконно започнатите сгради да бъдат узаконявани. И в Слънчев бряг този процес върви на пълни обороти. Тези сгради, които започнаха първите години, както сега вече споделих, те приключиха с актове за узаконяване. Към настоящия момент нямаме сгради, за които по безспорен начин да е ясно, че са незаконни строежи. Финалният штрих за развитието на строителството в Слънчев бряг прави правителството на НДСВ, което идва на власт през 2001. Няколко месеца по-късно жълтите депутати гласуват поправки в Закона за устройство на територията, с които увеличават показателите за застрояване на комплекса. Промениха коефициентите на плътност и на интензивност и фактически се получава, дето аз му казвам, ефекта на носната кръв. Нали, ти имаш този хотел на 4 етажа и в резултат построяваш това нещо на 8 етажа. Това означава, че собствениците на обекти могат да ги издигнат в пъти по-високи и също толкова по-широки от съществуващото до момента. Коефициентите на плътност и интензивност са увеличени 4 пъти и в Слънчев бряг не остава пространство незето от строеж. Бяха изпрани няколко десетки милиарди лева и резултата е на лице. Строителството беше безконтролно, хаотично и в не особено привлекателен вид. По това време министър на регионалното развитие и благоустройството е Валентин Церовски. Той е известен с това, че първата му работа като министър е да се уреди жилище в центъра на столицата на двойно по-ниска цена от пазарната, а половината от сумата беше платена с компенсаторни записи. Днес Валентин Церовски категорично отказва да говори. В същото време община Несебър не остава безучастна, защото там се одобряват исканията за частични изменения. От документите става ясно, че те се гласуват на килограм. В докладните записки на главния архитект се вижда, че показателите за строителство се завишават минимум двойно и парцелите се уплътняват максимално.
Интересен факт е, че повечето от проектите се изготвят от една и съща фирма – Аксис. От община Несебър също мълчат. Вследствие на съвместните усилия на държавата и общината, бетонът започва да превзема Слънчев бряг. Старите сгради се реконструират, като се разширяват максимално, а новите обекти в комплекса изникват върху зелените площи. При нас стана обратно строителство. Вместо ниските хотели да са на първа линия, значи ниските хотели дойдоха на трета линия. На първа линия видяхте какви огромни мастодони се построиха. Не знам дали ще стане като Испания. Някои казват, спокойно ще стане, нали? Всичко ще се развали. Но аз гледам, че строителство продължава и няма такава тенденция за събаряне на хотели. Разходките пеша в Слънчев бряг не са били проблем допреди няколко години. Днес обаче Иван Чернокожев търси пролуки между хотелите. По някогашната улица вече няма тротуари, има огради. Много хубаво. Паркът е облагороден, оградено е като феодално владение, даже има шипови отгоре. За какво са да не излязат туристи или да не влязат други, не знам, но такива са вижданията на съвременниците и това е направено. На мястото на купчината строителни материали тук е имало парк, а сред зеленината малко заведение. Всичко това сега е само част от спомените на Иван Чернокожев. Тук зад мен, за да се направят тия трафопостови, изсечени са корените на боровите и виждате какво е станало от тях. Трите бора вече са изсъхнали и уния там са почти заболяли. Паркът на Слънчев бряг, създаван с години, е унищожен само за няколко месеца. Зелената система, която в продължение на повече от 30 години е символ на курорта, изчезва първа в края на 90-те. Значи това са най-зле е там. Северната част е просто безогледно е застроено. Всичко от тук нататък. Същото важи и по контура на целия път. Зелените площи вътре са, морската алея е застроена. Значи няма лошо, но това е комплекс за забавление, веселие и удоволствие. Не за почивка. Най-лесното да се каже, можеше да остане парка Слънчев бряг, но за съжаление по този начин, така както се постъпи като начин на приватизация, то просто очевидно не можеш. Свидетели разказват, че за една нощ са изсичани десетки дървета, без да се мисли ценни ли са или не. По груби сметки в комплекса са унищожени над 20 000 квадратни метра зеленина. Значи изсечени са около 4000, посадени са около 1600-1700 дървета. Някои собственици, между другото, от по-миналата година съдят много активно, но съдат ниски храсти, а не високи дървета, защото високото дърво са пак грижи и така нататък, като храста обикаля басейна, като седнеш до басейна и си в зеленото. През 2002 хотелиерите в Слънчев бряг получават правото да купят и терените за озеленяване, прилежащи към сградите. Те се възползват от тази възможност, но вместо да съдят цветя, оформят терени за временни обекти, които отдават под наем. В момента в комплекса има около 15 000 временни обекта. И практически тези озеленявания изчезнаха. За съжаление, те бяха оползотворени за други цели. Което пък всъщност би по самия собственик на хотела, тъй като ти строиш един хотел 4 звезди и като сложиш 5 сергии отпреди или 5 павилиончета тип камашит, тези 4 звезди автоматично падат на 3.
След малко в BTV документите. Алкохолният туризъм – новото призвание на семейния курорт. Къде отиват отпадните води от 400 000 души? Изграждането на Слънчев бряг започва в края на 50-те и се случва на няколко етапа. Първоначалната идея е за създаването на комплекс с 1500 легла, но постепенно броят им се увеличава. Счита се, че в средата на 80-те капацитетът на курорта е изчерпан. Тогава в Слънчев бряг могат да летуват между 30 и 35 хиляди души. Паралелно с създаването на комплекса, в Слънчев бряг се изгражда и прилежащата инфраструктура – пътища, алеи, канализация, пречиствателна станция, отговарящи на броя на леглата. Това е алея, която идва от Русалка, в тази посока и отива за северната част на комплекса. Но сега не може да се премине вече, защото е останала като търговска улица и е заета от постройки от всякъде. Успоредно на крайбрежната улица е минавала и една от основните транспортни алеи на Слънчев бряг, пресичаща курорта по цялото му протежение. Този парк, който го виждате, елате да видите тази растителност. Този парк, както виждате, само остатък от него, той продължаваше до казиното. Такива дървета са изсечени, за да се построят тези хотели от тази страна и от тази страна. Днес никой не знае точния брой на леглата в Слънчев бряг. Цифрата варира от 70 000 до около 200 000. Причината да се крият е туристическата такса, която трябва да плащат хотелиерите. За да не дават пари, те не обявяват точния брой на местата. В годините на интензивно строителство на нови сгради в комплекса обаче, никой не инвестира достатъчно пари в инфраструктура. Сега в Слънчев бряг трудно се влиза, едва се паркира, разходките са невъзможни, а когато вали, мирише. Всъщност се изправихме пред една много трудна задача. Как в процеса на увеличаване на леглата да може да се планира инфраструктурата? Ние дадахме един резерв, обаче оказа се, че е малък. Той е малък и той е недостатъчен. И сега, и в Слънчев бряг, когато има дъждове, всъщност тоалетните миришат на хотелите, което е изключително неприятно, да си го кажем направо. Планът за инфраструктура, изготвен от Вик Инженеринг, е изчислен за около 40-45 хиляди легла. В момента те са от 2 до 5 пъти повече. Слънчев бряг има и една чисто географска особеност, с която трябва да се съобразяват архитектите и проектантите. Разположена е много ниско. Нашите изследвания показват, че при евентуално повдигане на морското ниво с 1 метър е възможно около 65% от територията на курорта да бъде залята от морето. Заради по-силен дъжд през 2006 голяма част от Слънчев бряг остана под вода. Мръсните канали преляха, а улиците се превърнаха в тоалетна. Това са кадри от репортаж, излъчен в BTV новините през юли 2006. Собственик на инфраструктурата на курорта е държавното дружество Слънчев бряг АД. В периода 2002-2009 са изградени нова енергопреносна мрежа, нова водопроводна и канализационна инсталация. Те решиха една част от проблема. Но поради това, че приватизацията беше за... Значи всяко кътче, всеки квадратен метър от курорта е всъщност се продаден. Вече за да се мине, да има инфраструктурно трасе, е много деликатно.
От друга страна, пречиствателната станция, която обслужва Слънчев бряг, отдавна е с изчерпан капацитет. Тя се намира на няколко километра южно от курорта и освен него обслужва Несебър, Равда и Ахелой. Район, в който по груби изчисления има над 400 000 легла. В момента състоянието на инфраструктурата в Слънчев бряг е по-черно. А Слънчев бряг се задъхва с канализацията. Необходимо е изграждането на нова пречиствателна станция за отпадни води. Не само, че е необходимо, е наложително. Въпреки изчерпания капацитет на станцията, включването на нови хотели към нея продължава. Собственици на съоръжението са ВиК Бургас и община Несебър. Аз не смятам, че ще има някакви проблеми, поне за сега канализацията и водопровода функционират нормално. Има и някакъв спад в туризма като цяло тази година. Покриваме нормално нуждите на хората. Почти всяка вечер, близо до Равда, където се намира пречиствателната станция, може да се види кафяв гейзер. Това е залива, в който е заустена тръбата от съоръжението. Водата в залива, около залива, е основно глиняст, там няма пясък. Така че това да могат да си от морските течения, нали? Това е първо, пък второ, кафява. Аз съм ходил няколко пъти, не съм виждал да е кафява, но може да се снима лесно. Веселин Томов се занимава с гмуркане и подводен риболов в Черно море от 10 години. За пръв път ще направи експеримент, за да провери какво е дъното в близост до тръбите. Тук е абсолютно отвратително. Няма никаква видимост. Просто не препоръчвам тук да се влиза. Вероятно не е здравословно да се влиза още такова водата. Пустош, с една дума. Задължение да следи за качеството на водата на плажовете има районната инспекция за опазване и контрол на общественото здраве. Според данните, които се съхраняват в РИОКОЗ Бургас, качествата на водите за къпане по принцип на всички зони за къпане на наша територия на този етап са добри и може да се каже, че нямаме инцидентни замърсявания или някакви постоянни замърсявания на водите за къпане. Инспекцията следи за качеството на водата само на охраняемите плажове. За сега по официални данни на територията на Бургаската дирекция има регистрирани отклонения само на плажовете Равда, Черноморец юг, Златна рибка и Арапя. При проектирането местата за забавление в Слънчев бряг също са вписани в общата концепция за курорта. Това е място за цялото семейство. За мен туристи, които идват тук, не са от нивото, което бяха на времето. Сега идват млади за алкохолен туризъм и за още някакъв друг туризъм, да са живи и здрави да го ползват, но не е това, което беше замислено на времето. И Слънчев бряг не е същия, какъвто беше едно време. Добър шанс и още по-добро настроение. Вашият шанс има своето име. Слънчев бряг, България.
Слънчев бряг в момента е известен като алкохолна дестинация. От няколко години като атракция в курорта се предлагат организирани алкохолни турове. Партито започва със среща в 7 часа вечерта пред хотел Кубан. Мислим да отидем да хапнем в някой мексикански ресторант. След това ще пием безалкохолно, тук някъде наблизо. После ще вземем автобуса и ще отидем в църквата, за да се изповядаме. В разгара на сезона тази година пиян 18-годишен германец разряза гърлото си на стъклена витрина. Дни по-късно почерпени словаци биха български полицаи. През 2008 10 пияни ирландци бяха спасени от удавяне. И това са само случайни примери за типа забавление в Слънчев бряг. Имиджът на курорт, потънал в зеленина и приютяващ семейства, вече е в историята. От комплекс за 35 000 души, Слънчев бряг вече е с капацитет между 70 и 200 000 легла. До края на 90-те на един човек се падат по 8 квадратни метра плаж. Днес плажуващите трябва да се вместват в квадратни сантиметри. Ще срещнете колеги, които ще кажат, да, много е хубав. Комплекс така е в чужбина, така е в Испания, така е в Италия. Вероятно, сигурно в най-натварените испански курорти, сигурно е така. Но това, което в момента представлява Слънчев бряг, реалното няма нищо общо с това, което беше Слънчев бряг. Според мен комплексът изглежда доста добре. Един от най-красивите хубави комплекси. И въпреки всичко, може би не е едината политика по раздържавяването на комплекса и не е едината концепция как трябва да изглежда комплекса между различните институции, които са участвали в този процес, довеждат до малко на пръв поглед хаотично развитие на комплекса. Тия тези, че трябва да се събаря, че ето нас ще пропадне, не е така. Дълбоко се съмнявам, че докато ние сме живи с вас, ще се събори някакъв хотел в Слънчев бряг. Така че въпрос, как да кажа, на смяна всъщност се получи на стандарта на комплекса. Тоест в момента това е и винаги така ще бъде. Това е един комплекс за нископлатежоспособни туристи. Евтин курорт, а пък за евтините курорти винаги се намерят клиенти. Това е за мен истината.